Как се прави голяма карта? За целта, например, трябва да имате ето така. Добре. И... Не. Рамки. И 4 карти. Колкото искате да ви е голяма, мото ще бъде толкова. Да вземем така. Първата я вадим. И става така. Аз ще я сложа тук. Ще я махам. Така. Малко греших, чек. Пак да почнем. Така. Отиваме на тук и вадим още една карта. Карта май. Ето така. Те вече не ми трябват. Така. Така. Така и следната ви е само ще бъде ето тук. Само малко се бъква тук за нещо и ето само изпразня и ето е голямата ви карта и ще направя още един урок как се прави такова книга с перо. Първо да се вземем не аз в коя имах? Тая. Значи в тая къща има. Значи така, първо ви трябва, мисля, че хартия. Ще взема езаков. Така. Така. И първо да се направите така. Да. Аз сега не помня как се правеше книга. Не помня. И ето ви е книгата, но още не можете да я отваряте, защото е само една проста книга. Вземате и слагате перото. Не помня къде беше. Как се деше перото. Ще паузна, само да се сетя. И сега идвам. Тук съм. Сетих се, че ни трябва също и... Аз нищо не разбирам. Мисля, че това също... Към... И не... В състоите, че пак нищо не разбирам. Само да изчакаме малко. И... Към... Да.
И така, и ето ви книгата с перо. И тук може да си пишете каквото искате. Има още доста... колкото искате май могат да са страниците. И... и ето така. И вече може да се отворите и да си прочитате каквото искате. Аз бях Хекмин Кинг. Думам да съм ви помогнал. Моля, subscribe, лайк и чао!